Така, намирам се в Северен Кипър, в туристската част на Кипър. Градчето се казва градчето. На пътя съм между Фамагуста и отивам до манастира Апостол Андреас, на края на опашката на Гущера, казано на жаргон. И съм спрял на място наречено Бургас. Казва се Бургас, едно туристическо местенце с малко лиманаки, с доста заведения. Ето го знамето на Северен Кипър. С малко пристанище, с много заведения. Приятно местенце, всичките ти са пълни. Подготвя общината, някаква музика имаше днеска. Има един камион, който е сложен да свири. Ето камиона, който е като платформа. Така е, това място се казва пълно се заведение. Приятно спрях колата и след това отивам на Апостолос Андреас, на манастира. Така, мястото се казва Бургас. Бургас, да видим също иска да снимам нещо. Тук, което се казваше това. Кемали Интиери. Не съм наясно с турски за какво става дума, но едно приятно местенце с доста заведение, явно като всеки ден неделя. Общината е дала пари за музика и хората се брали и чакат всеки момент да започне веселието.